Здравейте, YouTube! Аз съм Black Arrow и днес искам да ви питам коя игра да снимам. Значи имам CS, Counter-Strike 1.6, Minecraft, Subway Surf и The Simpsons. Започнал съм на Minecraft и The Simpsons, но искам да ми кажете към коя игра сериозно да започна да снимам. На CS, на Minecraft, на Subway Surf или на The Simpsons. Нали, на коя най-много сериозно да снимам, да направя на нея 40 клипа на тази игра. На другите мога да направя на по 20, но искам да оставям избора изцяло на вас. Вие да изберете на коя игра да снимам. Надявам се да изберете, пишете в коментарите на коя игра да снимам. Така. За CS ще пишете коментар. Искам да снимаш на игра номер CS е номер 1. Който иска за CS, пишете. Искам да снимаш на игра номер 1. Нали искам да снимаш на игра -1 и да добави клипа в любимите си. Не да добави клипа в любимите си, ми да се абонира за мен. Аз ще проверявам и който не се е абонирал за мен, няма да уважа решението ми. Не. По-добре пишете играта, пишете номера и аз ще гледа чрез random.org. Който иска за CS, искам да снимаш на игра номер 1. Който иска на Minecraft, пишете искам да снимаш на игра номер 2. Който иска да снимам на Subway Surf, пише искам да снимаш на игра номер 3. Който иска за The Simpsons, пише искам да снимаш на игра номер 4. Ако от всички игри има по едно, сам по един глас за тази игра, аз ще ги тегля чрез random.org. Но ако една има повече гласове, друга има по-малко, вече тази, която е доминиращата, ще снимам на нея. Това от мен. Надявам се да ви е харесало и до следващия път. И чао! И не забравяйте да се абонирате за мен.